на труд. Надзирателите си направиха синдикат и искат среща с министъра на правосъдието Маргарита Попова. Вижте как изглежда ежедневието на надзирателите в Пазарджишкия затвор в репортажа на Габриела Наплатанова и оператор Любомир Тасев. За разлика от европейските страни, където на двама затворници се пада на един надзирател, тук в коридор с 100 затворници дежури по един пазач. За налагане на респект е позволено да се влиза вътре само с палка и белезници. Рискът е срещу средна месечна заплата от 600 лева. За съжаление, дори и това нямаме право да разпространяваме дори и на служителите си, кои затворници са позитивни, хив позитивни. Дежурният надзирател в двора е длъжен да стои тук. И докато в стаята на социалния работник, който консултира затворниците, има ламинат, в охранителните постове няма елементарни хигиенни условия. Ето постова кула с екстри. В останалите вишки няма тоалетни и течаща вода. За зрителите ще е интересно да видят какво представлява една охранителна вишка в български затвор. Надзирателя има столче за удобство, радио, в което да слуша новините. Дюшамето не е сменено от 30 години, но за сметка на това е сложен климатик. Зимно време при минус 20 градуса, тук температурата е около 5-10 градуса. Спътници ни са хлебарките и плъховете в службата, служим заедно с тях. Надявам се на новото правителство да се променят условията на труд, да се променят поставените проблеми, които казах, годините за пенсиониране, някакво повишаване на заплатите, униформеното облекло да се доставя своевременно сезона и годината. Надзирателите нямат и техника за проверка на багажа и са принудени да ровят в него на ръка. Не е тайна, че част от персонала обаче внася в затвора забранени вещи. Имаме в годините, имаме няколко надзиратели, които по една или друга причина са помогнали за внасянето на мобилен телефон, имаше внасянето на пари в брой, които също са забранени да се притежават в лишени от свобода. За наркотик още нямаме такъв случай, нали? Всичко това се случва, защото в затвора няма видеонаблюдение. Охранителни камери са доставени, но не могат да бъдат монтирани, тъй като обществената поръчка не включвала доставка за външно окабеляване и камерите си стоят в кашоните. За BTV новините Габриела Наплатанова.